решил тебя майкой. Сериозно ли? Не знам. Да, но. Чак когато... Аз викам да се махам, защото... Чак когато взехме щайгата, тя тогава реши да дойде. Ама не се знае дали, защото видях водата или защото видях грижите. Да. И тя грижи, защото... Това, което изглежда като депресирано. Да, виж как сега, значи, ти за кое болеш? Сивото. Сивото с едно около толкова малко и ти маеш депресирана. Да, а да. Пък, ти, жълтото, до сега ще тъкаше, ще иш да ходи под колите. И аз го връщах обратно, супер енергично, като порасне ще стане бандит. Май. Който се притеснявам за него. Да. Ой.